ви не кара да протестирате? Ами, евентуално затваряне на заведенията. И никой не е казал още, че ще ги затваря. Ами, намалянето на капацитета на заведенията е първата стъпка. Следващата е пълно затваряне, пълен локдаун в нашия бранш. Как ще се отрази това, след като вече бяха затворени толкова време? Ами зле, има семейства, които стигнаха до кредити, до дъното. Лично на вас как да се отрази? Зле. Вие сега работите в Бич Бар, нали да. Така? А зимата къде работите? Никъде не съм работил. Нямаше как да работя. Нямаше къде да работя. Вие по принцип си работите в заведение. Да. От колко години? 12. А като какъв работите? Барман. И след налагането на локдауна се наложи да потънем в дългове и така нататък. И я разкажете, да, какво се случи при първия локдаун, когато ви затвориха? Ами нищо, налага се да седим в къщи, сметките всеки месец си текат, телефони, ток, вода, квартири, доходи никакви. И сме принудени да прибягаме до заем, до залагане на вещи и така нататък. Колко време бяхте без работа? 6 месеца. Успяхте ли да получите някакво... Да, от държавата 230 лева взимах. Общо? Общо... Сметнете ги вие. 230 на месец? На месец. 6 месеца. За 6 месеца 230 лева? Не, по 230 лева на месец. На какво сте готови сега? Ами, на много неща сме готови. Просто това не е реално. Отворени са малка вратичка да поработим. И сега изведнъж август месец, средата на август месец, локдаун затварят ни. Защо? Ще блокирате днес движението? Ако има хора, да. Ако не, 5 човека сме, 5 ще го блокираме.